Здравейте! Днес ще ви покажа как да редактирате фирма. Като за целта ще трябва от функционалния панел Редакция да изберем бутона Редактиране на фирма. От появилия се екран можем да изберем съответната фирма за редакция, като това се случва чрез натискане върху съответния ред и натискане върху бутона Редакция. Появява се нов екран, в който са заредени вече съществуващите данни, като там където е необходимо, ние вече може да редактираме. Например, тук ще добавяме телефон. След като сме готови, съответно натискаме бутона Запис и редакцията е завършена. След това излизаме с бутона Изход и може да провериме дали данните са редактирани. Както се вижда, редактирането е минало успешно и данните са добавени. По същия идеологичен начин може да се промени държавата, област, име на фирма. Ще напишем някакво така. Остата може да сменим номера за ДДС. Града. Навигацията между полетата и бутоните се извършва чрез бутона Tab, а избор чрез бутона Enter от клавиатурата за по-бързо въвеждане. Вече може да изберем друг обект, съответно избор на банка, промяна имената на латиница. Както се вижда и в самата табличка, промените са реализирани, проверяваме и виждаме, че всичко е минало успешно. Благодаря ви за вниманието.